Черният ви дроб е изложен на риск от токсини, алкохол и нездравословни храни. Ако е подложен на натоварване, той се нуждае от помощ, за да стимулира функциите си и да засили естествените процеси на пречистване. Представяме ви Liver Clean Hope от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, чиято цел е да ви помогне за преодоляването на негативните ефекти върху жлъчката и черния дроб. Добавката също спомага за доброто състояние на храносмилателната система, благоприятства чернодробната функция и нейната активност, както и допринася за естествената регенерация на чернодробната тъкан, укрепва тялото и влияе благоприятно върху вътрешната система, намалява холестерола и има детоксикиращо свойство. Възстановете и прочистете тялото си. Подкрепете естествената дейност на черния дроб и жлъчката. Поръчайте Liver Clean Hope от Grevia BG още днес и почувствайте промяната.